хора, тук не си гледаме Плеерсенон с Батълграунд, с Доди бомбата. Ще ходим към острова, защото що не, защото сме много яки. Там се надяваме да намерим 1 милиард снайпера, 36 милиарда АВП-та и още много хубави изненади. За вас ще коментирам аз. От водище крещи обе на град. Доди, какво ще кажеш на край? Доди, пак се видим обратно. Доди! Да? А, да говориш. Какво? А, да говориш. Покреш. На Кунфок? Че? Абе, ние сте, ако си говоря. Къгъни и дяран, бъл! Къгъни и дяран! Къгъни и дяран? Къгъни и дяран, виж кръгъ, кръгъ! А, кръгъ, а, му! Аз съм правил пуска моята бръгъ. Ти спри, което малко по-далеке. Аз спри там, настанеш ти в тунела. Що в тунела? Значи ходиш в тунела? Да. Добре, ще ще лупа вкъщи. Да. Мерник по 8. Това също се окаже, че не е било грешка това. Да, аз си покажа. Немка, раница. Раница, второ ниво, холографик сайт. Баш кеф. Тук имаме горило после, ако напомни после, ти имаш ли горило? Не, аз още не съм гледал. Ама имаш ли достатъчно горило? А, не знам, не погледнах. Би трябва. Сколпо, две. Върху нещо е емка. Да знаеш, аз имам сколпове, смисъл. Добре, ще. Ай, аз съм намерих още една емка. Да взема ли друг някакъв смисъл? Стенгов мак за SMG. Да. Трябва по-бързам. Що бе, ние набързам между това? Аз между това днеска съм толкова бавно лутвам, че си не ще представя. Аз го принесе. А, то не е било много малко, не? Не. Не е на майк. Но убий, как сега сега. А, чек съм. Това не съм лукал. А, Доди обаче да знаеш, блок си е мой. Блок, добре. Абе, дали на ние масички има? Хой, виж мъжа от навън. Може и не. Не, празни. Празни, това ще да имаш. О, вие си. Да. Този играта почва ми харесва. Да. Intel Mac за Sniper Rifle, Level 3. Никой при не се оказва от върхе. Да, ама значи ма ще трябва ползвам твоето лодка, защото се отделя чухмата. Лутна ли са бог? Кой бог? Еми всичко аз там друго съм. А, тук, о. Военна база с основка. Това в принцип е местност в... Тя самата карта е направена по местност в... Русия. Аз съм на втория търж, кой път? Добре, съм на първи. За на местност в Русия е направено, в смисъл. Това не съм да го има. Да, бе, да. Човек, виждаш ли имената от САЩ на сетия? Ясна е поляна. Може да се някак идет. Не може ти принцип си идет, ама. Не, не си идет. И си помен. И си помен от мен. Въпреки, че на този гранат се струши.
Имам две победи. Ти за толкова игри колко победи имаш, а? 6. Аз не играя в соло. Игра. Защото имам много free time, защото не правя абсолютно нищо с живота си. Всичко ли лута надолу? А, не, само една част. Ти? Лутам си втория, това са ти лутам първи. Докато бил ли си? Още един 4 скол. Дай го мъжо. Аз си добре. Ето. А, чакай, аз имам по-осъм. Добре, виж са, че аз си разпредим работата. Аз имам една четвърка вече. Добре, те работи не ми трябват. По-осъм скол ще го запазиме, четвърката да не също ми трябва. Абе, така не чакай, трябва ми холд. Ети, подвърни. Зами, избери са нещо, ако трябва да не работи. И нищо ми трябва. Хубаво. Ай, ще трябва тръгваме. Къде лък? Къде ти си оставам да знам? Ма ние сме екстра кръга, не гадам. Ама, имам много малко патрон и еко патрон. Колко ти трябва? Колко даш? Да не същам. Благодаря ти, много си. Чакай, аз съм, от къде ще е тук някакъв спорен? Не ми кажа, че ще загинем по такъв так начин. А, ето там бе тя дърча. Да, what the fuck? Иди си, че е по-близко. Стълби му, че. Стълби му, стълбица по-бърна, не? Не се забавих, аз успори се забързах. Ще на път тръгваме някой от лукът. Да. Към да скрам и идват. Кой е там? Добре кръга ще ни хване. Няма и хване. Ще ни хване. А, не няма. Да, не няма. Е, ако се взламе на приса, какво в мото да стрелям? Боли! Изчекам малко. Бе, в кръга сме. Да, бе, е стъкла. Да, ела да лежим до лока, както он са. Добре, ама на тази. Това място се среди, няма много добре, ако на тази. Добре, това с него ще бъде. Махар няма пояс. А ти имаш висъс. Си няма, да си няма. Си няма, да си няма. Тук ли? Не знам. Тук сме екстра, прича. Ело, тук ще си легна. Аз мисля, че някой скочи тук. Аз скочиха да му намерите. Е, а през се изпочитане, ако наистина двама отбора тръгнат към острова. Ще бе някой много. Епи, че бъде. Да. Чакай сега да анализираме терен. Отворени врати. Накъде може да се отиш и да лутват? Следващия, не знам. Какво си висие тук? Или да скачим някакъв на бърх планината? Да виждаме какво.
Имаш някакво пеперо и това така ме стресна. Пеперо, като те стресна? Да, помислиш, че някакъв човек седиш. Далечината. Що ми казваш? Исус ме страх пеперо, извиняй. Пеперо ли? Да, много страшно. Не, не съм страшно. Да. Ами, нещо с нея! Идеално, бат. Даже може да седим и да не гледам. Само ще седи, бата, е така и гледа. Ти гледай, ти. Че това прави скриншот? Чекай. Спаси, им баси, ако трябва. Още ти го прата. Yes. Не мога да завия. Брат, ти фред ли е? Ще идам топка. Да. Да. Да, забавно ли? Да, между това, много ми е забавно, мале. И на мен. Добре, няма никой в онова село е там, а вратите на това бяха отворени. Еми, знаеш, че отишли. Кой значи се туши тук? Ето това село. И аз съм се при някакъв майнд ридър. Отишли съм някъде. Нещо, аз не виждам кул. Дача. Дача ли каза? Не, не, не. Питах това чуваш ли? Аз ти я пикам на двор също. Не, също мога да се пикам ще. И каза, ей сега. И като слушам играта. Сега си дропа точно върху нас и любя. И гледа. Това си му са. Бъде перфезник. Че, точно като това на Туния. Нали знаеш какъв е на Туния? Бате, опиках си пола. Опиках си ръцете. Какво се измия? О, не. Че же, стървете. Нас се стърва. Не, някой наблизо стърва. Това не беше наблизо. Добре. Извинявай. Аз залагам къде ще отиде кръга. Аз залагам, че кръга ще е ето тук. Та ще му център. Аз залагам, че център ще му бъде ето тук. Ще тук. Ха! Това знах. Сега ще видим. При уверен, просто кръга да свърши е тук, а нещо и ние да сме си екстра тук през цялата игра. Ей, не си махай пинга. Не се мами. Върни го. Така маме, добре. Ти ходиш? Да. Качи, знаеш какво? Отиди е тука. Ето така. И легни е тука, е така. Гледай нагоре и наляво. Добре, ще свършиш тази игра. Да кажем 10-15 минути. Това е много. Какво ще правиш после? Преди това ще... Ще си игра с братин. Добре. Да спим.
Еми не мога да го приключа, Алекс. Моля те. Не за какво съм ти? Дойде не иска да играе с вас никога. Повече и да е не сърпно. Това беше как се чува? Това беше как се чува? Той се приближи до микрофона, възможно. Да! Това ще не се щурешко. Трябва да се нагоре към някъде към стелба. Алекс, тива, не, дай ми, Алекс! Мислях, че така се ме чуят. Чуват те, ако цъкнеш, ако... И в момента се чуват, Алекс. Да, чуват. Ние те чуваме. Те са задани. Що? Туди, виж, туди. What the fuck? Туди ти. Не, не, не. Я. Аз най-много се притеснявам да ни влязат гри. Ми гледай, не гледай. Ти какво гледаш? Нищо. Гледам напред и наляво. Както ни каза. И кръга е... Горе има какво? Около пътя някъде това. И кръвите. Да. Ей сега. Къде ти е? А. Това е никола. Много искаш. Гледа надясно. Наляво. Надясно бе. Защо надясно? Защото там може да има хора, гледам ляво, защото да ми е по-далече. А, да, аз ще го беги, а не. Доди каза се, никога вече не сте му приятели. В Алексия му. Не само това. И никога... Бате, брати, що ми напълня на дама. Как го мютна, бате? Аз стива на го мютна. Добре. Хора, пред нас на път. Ей, хора. Оцелил? Прежи. Оцелил ги? Да. Да. Какво? Виждам, бъги имаме на 255 уест. Добре. Гледай зад нас, брат. Гледай зад нас и хляб. Брате, да. Аз ти казвам. И сега се ритъл. Бате, кажа му на брати да си го заве в газа, бате, и да му. Гляжу. Доди. Стига, бе, не се мютвай. Ей, какво да го слушаш това ли? Да! Ме забавно. Добре. И ще просто отидем пак към брега, така да се движим, да легнем по брега. Ами, да. Искам на кола, бата, или лодка. Ами, имаха хубави лодки. Отиди сериозно. Ти е зарязан ростора, мокри. Друг ти се жигурил. Прав си. Той не ляга при мене, търси кола или лодка и да. Да се то друг само не падне при нас, че е. Ехо. След малко свършвам. Папа, да си беше.
Къде падна? Точно пред нас. Хубавото, че мога да го гледам. Май. Да, е направо си лягат. Ма някъде далеч му. Легнал, далече. Далече. Какъв мерни си? Ето. Вече се стрелят за него. Ти гледай ляво хълмовете зад нас. Ага, кръг е добре. Това сме че повижда. Базикаш се... Кво, от друга страна на сграда ли? Да. Кво? Ще заеби. Добре. Е, в този град има никакви, нали? Мисля, че нямаме жоп. А, ми добре. Всеки случай е във какъв трябва това, тъй като си мисля. Това е собствен човек, има живи. Да. Да. Алекс, спокойно. Не искаш да играеш с нас на топка, трябва да сте се с души да играеш на нас игра. Е, няма как да ги... Ще играй с тебе и сега съм услушан. А да си говорим с какво обаче, защото не ще ми скучва. Ще си играем всички. Горе има хора на хълма, виждам лъзи. Че и какво? Горе хълма в ляво гледай. Саутист. Чу те мъзка да ги намерим? Саутист, вие ще бомба, Луиза. Това ма, Алекс, тихо молите. Не ми пречи, нека си говори, само ти, ти да не се разсе. Често се движим като. А, трябва влезеш при. Не там отивам. Ако виждам мотор. Проблема е, че сега ще бъде близо. Но не аз мотора отида точно на края на автомобила. Виж ли? А, да. Ще извиня се. Какво ще стреляме ли? Не, слушай, не вият скоро. Идем зад да е. То мисля, че ще се качи в мотора. И се може да го целим. Другия вляво го съди къде? На дървото ни гледа нас. Един е долу. Два нататък ще го гледам. Добре, добро. Ляво горе на хълм искам да гледам. От ляво на нас. Виж ли отгоре имаше едно UAZ, деца е в това. А да, виж, виж, един по хълм. Къде? На 165. Е от друга страна. Не от наша страна хълм. Не, от 165 както каза. Добре, дай да си мейкваме our way to... Просто е така си ходи. И гледай в ляво. 18 живи, имаме голям шанс, бате. Е така само трябва да крачвам. Може това не ни видя. Да. Не, аз не целих нищо. Аз съм сигурен, че оръжието ми може да стига до толкова далеч. Е, ти ги отцяваш ли? Не, отцяваш ли? Направо. Дръж на дистанция, чуй. Не, ако... Ето останах още... Малко чуй, Алекс, спокойно. Какво ти чува ли? Ставай тича и гледай нагоре на ляво на хълм. Е така, но водата леко беше. Трябва да гледаш горе ляво хълм, това ти единствено. Оф. Това не ми се вярва тук да има много хора. Не трябва ли ползим? Кой е, че лягай? Стрелят ли? Стрелят ме. Къде? Отгоре ме. От нас? Кой е към мен?
Не, не скрит, не скрит. От конца, да, брат? Мисля, че... не знам. Той ме нещо спряха ме с целят. А, там е някаква джипка на 240 ма. Не знам, трима хора. 240? Да. А, да, да, точно от хълма, от хълма. Къде хълм? Да. От... Кога? Къде ти казах? 240. Не, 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 не. Ей, тук напред, да, натам. Нещо, нещо толкова. А, кръга се приближа. Лошо. Он имаше мотор, нали? И те трябва да се мърдат се пък. Къде ги иде, брат? И те крисе. Не, сигурен съм, че оттам, защото видях какво ще ми да... Какво видях къде? Видя? А, да. Уби го, значи бил съм. Аз съм сигурен, че он е. А, чек сега. Има един вляво някъде от мене. Другите са е там пред мене на това. Другите са пред мен. Там, в дясно. Да, движи се един. И ето, движи се там на дърво. Видя ли? Това не е точно пред. Други, други е там. И другия е там. Добре, виждам всички. Един е тук пред мен. Един е. Другия е там. Ох, кръга е мушити. Аре, брат, трябва да оцелят. Добре. Други, на кое дърво беше тук? А, точно това отпрете. Сигурен? А, не, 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 ма, само един е. Ти още един сте. А, какво? Значи то... Да. Проблемът, че това в кръга ти не си. И то в момента те вижда ти него. Не, не, има, то има търс пръсън, виждате. Може вижда зад дъргото. Презър. Добре, аз се бустам. Той играе игра на време. Не, не, не го виждаш. Едно, аз бих тръгнал от ляво и... Не, не, не. Имаш 15 секунди. Ще крачвам колкото мога повече. Още едно ново дърво обаче, не? Не е прибуш. Да. Не, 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 върви! Гледам колко смръдна ще ти кажа. Абе, го! Пиква, пиква. А, ново дърво ли? Да. Кръга, кръга. Ако той...
Но я на водро. На това е вода. Пей твоето. Кръга е мой, кръга е мой. Добре, аз просто ще го изчакам. Че, в момента не си в кръга. Кръга съм. Добре, малко. Ей, сега, остава само един човек, както може. Аз Чикан дидър. Дайте палец нагоре, субскрайбвайте, Доди бомбата е велик и до следващия път.